Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Започвам с въпрос на Иван Йорданов, свързан с Гран При на Бразилия и мястото й в календара. След всички инциденти, които се случиха по време на уикенда тази година, няма ли възможност наистина Liberty и FIA да направят така, че надпреварата да бъде извадена от календара поради съображение за сигурност, защото наистина това, което се случи с екипа на Мерцедес, с екипа на Пирели, знаете, че от Пирели отмениха тестовете, които бяха планирани след Гран При на Бразилия, изобщо каква в крайна степен би могла да бъде реакцията, изобщо как могат да се вземат едни решения, тъй като подобен инцидент имаше и с Дженсън Бътън и така нататък. Наистина ситуацията в Гран При на Бразилия тази година беше изключително притеснителна, независимо от съществуващия договор за домакинство на състезанието за още няколко години. Започнаха и разговори за това надпреварата да отпадне от календара поради несигурността, която съществува по принцип в страната. Бронираните части, които пристигнаха за да охраняват Формула 1, в крайна сметка си тръгнаха в 5 часа след обяд, когато състезанието свърши. И пак всички колеги бяха изложени на изключително голям риск. Колеги свързани с работата в преста и в Формула 1, така че опасността там е много-много голяма, защото напрежението в страната ескалира. И сега в договорите, които Бърни на времето подписваше, тъй като този договор, който в момента постановява домакинство на Бразилия, подписан от Бърни, имаше много особени клаузи, които в малка или в по-голяма степен даваха свобода на организаторите да запазват своето място в календара, дори да има някакви политически проблеми или сътресения в държавите. По силата на тези клаузи, контрактите, примерно на Гран При на Бахрейн, се запазваха в календара, независимо, че ситуацията в един момент беше изключително опасна. Практически имаше гражданска война. В крайна сметка обаче си мисля, че Liberty също не бих искали нито да разтрогват този договор, нито Бразилия сега веднага да отпада от календара, защото това ще доведе до много сериозни финансови последствия. Първо ще бъде загубен един приход от домакинството на бразилското състезание, вероятно ще има някаква неустойка. И в крайна сметка при положение, че сега атаката срещу Liberty е много голяма, заради това, че приходите на Формула 1, отчетени до момента, са с около 41 милиона по-малко в сравнение с онези, които имаше в предходните години. Тези 41 милиона няма да отидат към отборите, т.е. те са изложени на критиката и от страна на Лаут, от страна на много други, че всъщност вече започва да не водят спорта в добра политика, защото видите ли, ето ние започнахме да печелим по-малко. Та от тази гледна точка те не са заинтересовани сега веднага да зачеркнат Гран При на Бразилия. По-скоро ще се търси някакъв вариант специално за следващата година, евентуално за настаняване на целия став на Формула 1, журналистическия корпус. Той сега е така в няколко по-близки хотела, които се охраняват, има шатели, които те или иначе свързват пистата с тези специални хотели. Проблемът е, че са малко по-скъпи, ако човек иска да отиде така, при по-добри финансови условия, няма да може да го направи. Но в крайна сметка, обобщавайки въпроса, трябва да кажа това, че според мен не е реалистично да очакваме веднага изваждането на Гран При на Бразилия от календара. По-скоро ще се търсят някакви допълнителни мерки за следващата година и все пак запазване на финансовата стабилност, защото едно състезание по-малко кандидатстват и други наистина, но все пак Гран При на Бразилия е нещо отъпкано, направено. Текат много сериозни преговори за това кой да купи пистата, защото общината се опитва да продаде включително на Бърни като физическо лице, включително на Liberty като компания, която да има някакъв дял в нея, за да бъде заинтересована от развитието на пистата, от провеждането на състезанието. Така че и тези преговори продължават успоредно и според мен, въпреки неприятностите, които имаха всички и това в крайна сметка притеснява хората от Liberty, все пак ще се опитат да запазят състезанието още година-две, пък по-натам ще видим. Дано и до тогава, в крайна сметка, ситуацията в Бразилия да се успокои, защото и в Сао Пауло е много напрегнато, в Рио де Жанейро има цели квартали, които буквално са оградени от армия. Държавата е в много-много тежко състояние, което дори и Бърни, в крайна сметка, той има имение там, женен е за бразилка. При подписването на последния договор не очакваше, че чак толкова ще се влуши ситуацията. Така че ще следим какво ще се случи, но обобщавайки наистина нещата, си мисля, че
няма да има веднага разтрогване на контракта. Да видим. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.